Ами да. Здравейте, хора! Окей. Кой ще е първо? О, овце! Прибий ги. Ей сега. Или ако Хора, можеш ги вкарай. Или ги вкарай, или ги убий. сори хора, че, нали, че започнахме по-отрано. Само сме направили ограда около селото и нищо друго. Само, По-късно имаш предвид. да, малко по-късно, не кой знае кога. Само деца направихме дъма, Кирки. Не, света. Защото те ходяха да търсят кабел, основно, защото не трябваше да заобиколим селото. Идваш? Овца! Овца! Ано. За кое? За кое бе? Да, казахме на хората. Току-що. Те овцата я вкарах в селото. Някой събираш ли на нас? То не Аз е, че имам ни 3 трябва хляба. много. То от цялото му е събираме, обаче все пак ни трябва някаква храна. Те... Имаме овца в селото, не знаете. Ако имаме айрон, че са? Направи една ножа. Направи ножица. Да знаете, че, нали, говоря на него. Здравейте, крипърчета, но съм красив, нали? Сега не можете влезете, мамче. Как бе? Ами ти като се доближиш, ще гърмят, нали знаеш? Стига бе! Аре сега шети! Съжалявам хора, обещал съм нещо в първия клип, обаче... Бе... Аре ни измряли бе! Най-сетне! Покачи бе. Това не е абсурдня, това е обеда. Така... Нали той май го написа на съобщение, че ние го чуваме по скайпа, обаче не се чува на клипа. Не знам дали го написа. А всъщност той снима. Да. Дано първите клипове да са ви харесали. Не знам дали кой от вас ги е гледал. Кажи и ти нещо няма аз. То аз няма какво да кажа. Ти като всеки епизод на кой кажеш. Кажи се лошо. Що така?
Те, нали, да платихме с селото. Моленатор, пишеш ли в момента? Ага, добре. Да падна не са хубаво, че в селото има две къщи с букшелфове. Това е добре, ако искаме да се справим. Чакайте на тебе. А ние много искаме. Да. Какво ще го правя? А, да. Аз щям да обера книгите, тези букшелфовете. Всяко нещо, което ще правим, ще се снима. Да, и следващия епизод няма да правим нещо, без да снимаме. Значи. Късмет. Можеш... Така. Кой ми спами? Кой ми спами? Така. No. Сега ще ви кажа само колко книги имам от всичките честове. От всичките букшелфови аз честове. Имам 42 книги. 42 книги, мисля, че ще стигна. Не те чувам. 42 книги, мисля, че ще стигнат. Да. Да, точно заради това всеки момент ще се снима. Да. Аз ще направя двойна оградата, чухте ли? Защото те искам. Те искам, те е по-безопасно. Християн, на кое ниво долу? Под земята. Ти пък откъде има вдя? Виждам, че ник не има. Ами не точно. Не съм портове, аз без души да замръз. Това. Ми да. Ами не винаги. Не винаги, да. Някой път ти да две или колко. Ако се чуете за какво говорим, ние говорим за това, че от първия път на молинатор му се падна 3 вълни. Да. Не, той ще има на зомби... Добре, извинявам се обаче. Това зомби не... Абсолютно всичките... Абсолютно всичките... Вилиджери! Уби ги! Стига! Добре, не е смисъл. Зомбито вече е убил самите вилиджери. Останаха ни само няколко. Някой да събере дърво, защото сме бедни от тази работа. Аз имам дърво. Дърво ни трябва сега. Карай ми, да. Ема гледа овцето. Що? Чай. Окей. Клипа колко дълъг стана? Много късно. О, добре, чао и от мене. Чао.